Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидо Ди и добре дошли отново в голф. Днес играем отново с брат ми и с Галка Пауър, тя е до мене. Тя няма да записва, тя ще е тук колкото да играе да набива, защото била много добра последно време. И тя играе с нас и била много добра, и вика, искам да участвам в епизодите. Трябва и Галя ще участваш, гледам мистър Джакпот. Според мен е тук просто... Ай, го правиш, бе! Ти ли ме избута? Не, аз ударих и ти ме избута! Това няма да е добра идея, хора. От сега ви казвам, че няма да се получи. Много фейлови ще има. Думни ма от заря, Галя. Тъй малко нещо се обърти. Думни ма, така. Мерси. Ме ти пък направо го метна на луната, бе. Според мен Галка е тук само и само да не съм на последно място аз. Ма, чакай, тя 7 удара, че какво стана тук? Това е най-тъпата дупка на света и... Галка ще бие, човек, аз съм сигурен. Ето, аз първи да ударя, привия сте ударили, че ще стане пак гафа. Чум ли ма? Чум ли ма ти е? Тук легит мога да играем на карамбо. Да. С три топки. Целта е да удариш и двама ни. Два удара. Много добър, бе. Та игричка, хора, между другото. Много добър, обаче виж кой води, а? Кой водиш? Аз водя, аз съм на първо място. А те или, я виж кой си писал на първо място? Не, мен не си писал на първо място. А защо не знаеш да връщаш, бе, Галя? Какво да? О, боже. Горката тя. Обърках посоката. Давай нататък. Легчко. А, така. Те много лесни тия нива този път, май. Еми, такъв мап съм избрал, да го знам. За сега лесни тия, ще има разнообразие, сигурно. Е, тук влиза директно. Браво е, Галя е, браво е. Штоинг. Там ово 11 заради от нея. Тихо е. Ще наваксаш, ай, ще наваксаш. Сега хич няма да бързам аз този път. О, Господ Бог на голфа. За малко, и аз от първия път да го направя. Господ Бог на голфа. Галя, виж къде тия път имаш така много. Да, аз мислих, че получава. Тук ще оспорва на битката този път между тебе и мене. 8 на 9. Вече имам 2 часа почти на тая игра, тъй че... Духни... Лези. 2 часа, 3 часа, брат, 10 часа да имаш. Не може се равняваш с думката. Ама давай, 100%. Уоу, ноу! Фак! Не, то трябва да се скочи повече, коле. Аз малко скочих. Галя сега като наби двамата ще вижди. Галя има 10 удара напред. Той не означава, че ние няма да направим по 10 удара, тя да вкарат първият път някакво. Ей! Идвам. Вей, шахта бутна, Галя. Не! Бутнахта! Как бе изпреварваме двамата. God damn it. Да, бутанка. Аааа! Това беше толкова яко, видя ли го? Как ма кок бутна? Как ме те е срама, е? Фак! Ай, стига, е. Колко много допълнителни удара. Дет, нямаше смисъл направих тука. Това не беше честно. Никога не е честно като падам, винаги е честно като губя. А, сега наляво или надясно? Мерси. Мерси, който беше той? Аз. Имаш да черпиш, имаш да черпиш. Със сърце ти благодаря. Просто не можеш да се представиш, прави ми играта. Как го прескочих? Дай ми играта, явим Галка. Браво на Галка. Штинг. Не. Ей, тъпото ниво е. А така да гледам брат ми как съм мъчи. Давай брат ми, още около 10 пъти ще пропуснеш само да знаеш. Не много. А така, браво. Ко ме е брат? Супер. Не сме вече в дупката. Гледай сега с шпонт. Спонт, да, 12. Сега пак ще пропуснеш, какво мислиш? Да, ще пропуснем. Да не съм Дидо Ди да го пропускам, бе. Ко става, с 3 удара само ма водиш, тъй ли? Да. Ще наваксеме, тя дупката се вижда. Кой ще мато ми отзаря? Стоп. Ох, добре. Ако някой се чукна в мене, е тук наваксахме, хора. Правим го от първия път. От втория, третия, айде. Not good. Дедак сечено, нали знаеш? Аре! Буги, е! Е, сега ще вкарвам първи път. Гледай сега. Гледаме те, да, браво. Господ Бог! Да, ама... Значи трябва да удара направих пред ти, не е хубаво. Именно това ще ти кажа.
Ще можем от първия път? Няма да ми стигне. Ще има пътни от заря. Галя, пътни ма. Идваш ли? Чакай малко да експериментирам нещо. Чакай. Ох, исках лекичко с тебе да се вкарам. Искаш да ме избуташ навънка ли? Разбирам. Да, бе. Фак, това е много тупо. Галя, и тя ли шпионе? То така е направено, ще да фейлнем. Не е направено. Мечко 8 пъти са женила. Да. Тя от първия път при нея. Откъд трябва да поемем отстрани. Добре, резултата 23, 26, 43. Тъгъдъгъдъ. Ти на първите две дупки много зле направи гада там. Да. Докато загрееш, какво се случва? Дъгъдъгъдъ. Ще му дариш? Вау, какъв скок направих наистина. Чакай, брат, стой малко те. Това... Това беше много яко. Така... На къде трябва да отидем? Фак! Те си псове! Мерси. А, това се направи лабиринт, бе, човек. Да, ето това беше много зле. Добре сме. Чебо тука. Не е насам пътя. Как да не е насам? Не е насам, пътя? Не. Де лъже, тука е пътя. На кой удар се? На четвъртия. Супер, значи ще пече. Наваксваме. Наваксваш ти си с 5 удара. Как съм с 5, бе? Не видиш, аз съм с по 5. Галка ще е с 5 и тя. Няма Е, няма Б. Така са ма учили мене. Много блъска. С много мощ играе. Да видим дали ще успее този път. Браво. На средата на дупките сме, водача съм аз, за сега добре. Галя не изостава много между другото. Брат ми, като фелне сега. Изоставаш с 20 от мене. Много леко удрява. Трябва да скоча ле. Много гадно. Какво правиш, бе? Дедета знам, че се пътя. Още път по-дали, моля те. Като има върна, чак. Ба чакай, защо ме върна от началото? Защото не беше справил напълно. Това беше много тъпо, разреше. Много яко беше това, че. Кое е якото, това се е направил. Много готино. Да, бе, да. Солен си виждам. Това е супер още. Аз направя минал напряко. О, да. Видях откъде мога минал напряко. Добре, минахме го. Feels good, man. С 5 удара. Виж как минавам се напряко. Айде. Хоп. Добре, много прек, бе. Видя да? Добре. Тук с много сила, да знаеш, брат ме. Да. Спри! Бързат. Виж сега точно. То винаги влиза. Те ли? Да. Ама пак ти казвам, супер честно беше от твоя страна. Няма тук честно. Що се къпиш, бе? Защото съм читър. Цар съм, просто номер едно пле... А! То това е друг корс там ли? Фак! God damn it! Ай спри са! Как няма? Махнем се от пътя. Оп! Какъв е той антикъсмет днеска пак отново? Да, 100% е късмет. Всичко е майсторство според мен. Антикъсмет. Да, бе! Направо да отдисах. Ви готови ли сте? Охо, преди половин час вкарах аз, аз забравих. Ко забрави, бе? На пет удара само. Ей, сега като се забатачи, ще вижте. Ко ще се забатачи, аз го минам от първия път сега. Гледай сега. Ей, от първия път. От първия път. Първия път фейл. Не е фейл, как ще е фейл. Бягай, по-бързо! Ей, мей, токс! Мерси, човек, супер! Направо нямам думи. Еми, кой би се спрял там дали да аварики? Не, аз не мога да ударя, бе, чаках да спре. Еми, аз кой да направя, да знам, че така ще стане, да виж какво ми беше на мене предното ниво. А така, сеч бойс. Идваме. Два удара гара с пет пак. Да, ма тук наваксах един аз. Това си стратегия. Тук въбия. Това просто е моят стил на игра. Уъпс.
Шапката ма да държи над водата. Бомбето ти. Гадното си бомбе. Най-акто бомбенце на света. Къде ще му държи? Е, това знамето ли е толкова дебел? Да. Уау! Ще падна от дъските. А, къде паднах, бе? Това е мега тъпо. Влязах и във водата. Тък му водих. Как карах от първия път? Как Галя сега ще не настигне? Ай, стига се, така съм правил, значи... Галка пауър. Брат ми тук с 17 удара, сега ти го кам. Да, 160. Е, стига, бе! А, така. Ти готов ли си, бе? Но ясно. Гледам така как се мъчиш още. Това ми харесва. Сега брат ми ще настигне и ще го миниш накрая и ще го победиш. Ще му е много тъжно. Няма така сега вариант. Тук пак пада долу, гледам сега. Ага. Тук съм точно. Точен съм тук. Гей сега. Хоп. Във водата. 10 out of 10. Пак се пробваме. Някой трябва да се провали на една дупка 17 удара да направи. Браво. Не. Е, няма падне долу. Ето, може да ударя. Може да ударя така. Не можеш, така ще върна. Радя се, че ще върна. Yes! Стига е. Сега пак ще върне, какво смислиш? Няма да ме върне. Най-много да падна. О, времето ти минава, минута е 20 имаш само. Е, минута е 20, аз ще мина 6 нива до тогава. Айде, готово от първия път. 12 удара. Боря с 8. Ужас. Галка само 17 назад. Е, така се прави, за тия, които не знаят. Първия път. Ко пляскаш? Аз съм от първия път. Знам, е. Галка от третия, четвъртия или петия. Еми, там много връща. Еми, ти като паеш във водата, ще... Що паеш във водата? Рипълбуги. Ще му удари, бе? Вау. Ей, как му прискочи, вместо му удариш? Оооо, къде ма върна? Отвратите ли ли? А как прискочи, гадно? За шпонтата използвах. То съм аз. Тая игра почвам да я мразя вече. Да гледаме Галка как ще се справя. Е, браво, е! Ебен брат ме сега как ще се мъчи. Той брат ме настига Галка. Вместо аз да ме настигам, ви му настигате. Е, как ще го настигам? 64 на 84, 20 удара. Сега 20 удара ще пропуснеш. Да, бе, да то няма толкова, като има 3 карти още. Е, едната мога да направи си 11, тя го вкарва втория път. Чао. Тук на къде сме? Ай, не знам. А, не ма купира, бе. Тихо. Само гледайте на къде ще ударя аз и тогава ви ударят. Голема трика ти е. Yes. Оп, оп. Ей, гледай, брат, как се мъчи. Не, аз го правя. Някакви така рикошети, мрикошети, спондове. Сложил ли си... На стика, брата, сложил ли си креда? Креда му служи малко. Гледам, че така някакви фалци, спондове слагаш. Толкова имаш фалт, до сега съм да съм ги вкарал, ама. Оп! Караш. Е, пак се размина. Ебен Галка. Тук ще ми вкара ли най-накрая вече? Ебен кой ще вкара? Е, това беше епично. Как не се избутахме да знам? Това беше епично. Някой последва ли ма? С голяма пауър и мощ удрат. Всеки път. О, и аз дарих много мощ. Не трябваш толкова силно да удрям. Тум, ту-ду-дум, тум-тум. Е, сега го минах. Не! Мерси. Е, сега го скачвам от първия път. А, е, кой беше това? А, вей, видя ли? Видя ли? Цопнах и пак му върна отгоре. Да, видях. Е, това беше яко. Ама не ми зачети удар. Благодаря, брат. Ама ще я те ударя, защо вкара, бе, човек. Ще я те издумкам наобратно. О, фак, не. Айде от началото, дай Боже от началото, дай Боже от началото, дай Боже от началото, дай Боже от началото. Аз как тебе да изстрелям, не мене. 7 удара, много е. Чай, ам той брат ме на 13, мога да си го позволявам. Не се знае. Упс. Това става Галки. Това карта беше много лесна и малко скучна. Аха, виждам лесна.
Зато ива мачкам, защото е лесна. Хоп, това ли е последното? Да, не. Не! Къде си те? Чата гледаме. Ко правиш водата? Къпише се, ще ездата коли ти, ей, бягай оттам, е. Не мога. Ко ми баунсваш там? Падай. Това пътва е грешна. Падай. Ай, минавам го. Пунк. Ай, имам галка, какво прави. 70, 80, 100. И 9. Браво. Еми, браво, този път сме втори. Не сме последни. Не, мамеше. Маме ли, що? Да. Не можеш да му подведете. Дидо ди е читър, дидо ди е читър, той играе с хак. Харесвам видео, спишете лайк бутона, не ги чуете, ако говорят на Фоги Смляк. Чао от мене, аз бях мистер Джакпот, се видим в следващия епизод, бай! Чао от мен, чао от Галка, чао от цялото село.